16 август 2017 господово лето. Се налагаме в амфитеатъра в Пловдив. Прекрасни здания. Обавина. И реновирана скроз. Тук Джон Уорд има свирено. Глен Хюс. Стария Обавина. Прекрасно. Зеза, поздраво. Се чувствам прекрасно. Преубаво. В Тракия, центърът на Тракия, Пловдив. Все това заслуга на моят приятел Георги от Пловдив и за сцената. Обавим. Прекрасно. Обавим. Акустика. Гладиатори тук се борели с сцената. Прекрасно. И масивно камень. Зевс на сцената. Ла, Пелистър, Пелистър. Прекрасно. Божи погледа за сгоре. Обавен. Игор. Hello. Hello. Che se cacci in binata? Убавим. Чувството на обичане. Доста беше мълчание и бедно живење. Не е време за патење, ние сакаме повеќе. Побуна, 50 дунати мрсите. Побуна, нема милиона пробишта. Мала поезија. Тука се оди горе. Прекрасно. Бавно.
Pobuna.